След няколко дни ще ни очаква голямо, дълго пътуване до Русия с Марк. И затова преди това ще правя голямо почистване на апартамента. По принцип изперях всички пердета, измих всички рафтови вътре и навън. И днес поканя хора, за да ми почистят диван. Аз по принцип много съм доволна и наистина искам да ви ги препоръчвам. И затова следващите видеа ще ви покажа целият процес, ще споделя най-готина и най-важната информация. Така че надявам се, ще бъде също интересно и полезно. Ето вижте какви са следи от петна са останали. Тук е също много мръсен, защото Марк прекара тук повече време. Хапва, играе, гледа детски. Този път наистина си чувствам, че няма да се справя без помощ на БГ Пране. Много е важно, преди да изперем дивана, да му направим анализ, да анализираме каква е материята, до каква степен може да го мокрим и следователно да знаем по какъв начин да разтъркваме материята, за да не я нарушим или да не се наруши косъма на самото изделие на материята на дивана. Всеки от нас може да се изпере дивана нормално вкъщи, но изключително е важно след третиране и изпиране всичко да бъде изведено от дивана. В противен случай ние го набиваме навътре и при всяко едно сядане на дивана петното ни отново излиза. Така че сега ще ви покажа какви инструменти и препарати ползваме, за да може прането да е най-ефективно. Имаме няколко вида четки, които са с различна структура на косъма и различна твърдост. От меки, средно твърди до по-твърди четки. Имаме едни специални инструменти, с които събираме трохи или косми от човешка коса или от домашни любимци. Те са няколко вида такива специални бръшки. И след това имаме дълбоко проникващ препарат, който се нанася чрез екстракция през машината. Той прониква в дълбочина и успява да атакува всички замърсители, които са вътре в пълнежа, в донапрена на дивана или в пуха, в дълбочината. И съответно после с препарати за петна третираме външните петна. Те са различни спрямо вида петно, дали от сок, дали от кафе или от някакви други замърсители, които могат да бъдат на нашия диван. Прах, петна, следи от мазни пръсти, косми от домашни любимци. Всичко това има на всеки диван във всеки дом. Искам да живея на чисто и с чисти мебели, затова реших да поканя БГ Пране. Професионален екип, който извърши пране на мека мебел на място, с биоразградими препарати, безвредни за цялото семейство и домашните любимци. Меката мебел подобна на гъба, тя абсорбира полени, бактерии, трохи, миризми и петна. Ако не сте почистили вашата мека мебели през последните 4 месеца, време е. Ще бъдете шокирани колко мръсен може да бъде един диван. Свържете се по телефона с БГ Пране още сега и кажете, че сте от Анастасия и ще получите 10% стъпка при първа услуга. Как диваната ми изглежда сега. Много чисто, е невероятно и на мен ми казах, че ще изсъхне след няколко часа, така че през вечерта вече може да седим тук и да гледаме някакви филми с Гена. Невероятно чисто. Ние с Марк заминаваме за Русия отново за един месец, като и миналата година. И сега аз планирам да снимам влог как аз пътувам с двугодишно дете сама, защото миналата година той беше толкова малък, не можеше да ходи. И беше не е толкова трудно, а този път е много активен, но аз специално избрах да пътуваме през нощта, така че той може да спи. Дано да бъде по-лесно, защото ние имаме 2 полета с прикачване в Истанбул. Ще видим. Добре. На летището. Знаете ли какво се случи? Толкова ще пристигнахме на летището, на чекина сме и разбираме, че нямаме количка, забравихме мазето вкъщи. Гена пътуваше много бързо до там, се върнаше и успяхме всичко. Сега вече влизахме, дойдихме и отиваме на изход. И това беше голям стрес от самото начало, защото без количка няма как. Ние ни прикачваме 3 часа в Истанбул. Марк трябва да спи, защото това ще бъде 2 часа през нощта. Така че да, ето е той. Покажи по самолет, где пальчиком. Ты куда полетишь? Куда полетишь? Смотри, какой красивый самолет.
Красивый? Смотри, видишь, как красиво? Пальчики в рот не бери, грязные, самолету не нравится. Видишь, едет машинка, чтобы его заправлять. Вече сме в самолета и сметли сме, че двама сме на всички места. Сега ще летим. Да, Маркушка? Аз ще го взема сега при мен. Надявам се, ще заспи скоро. Вече сме в Истанбул. Време е около 12 часа. Марк спряка. Умира направо. Много искам да спя. Но ще ме чака още един полет. Аз специално не избрах тези полети през нощта, защото Марк може да спи и ще стане по-лесно. За него, но не е за мен. Така че нямам търпение утре да съм вкъщи сутрин и да отива да спинкам. По принцип Turkish Airlines. По принцип турки са много такива добри хора, много любезни и те ни дадоха специално одеялце на Марк, защото беше студен и помагат с всичко. Така че много сме доволни. Трудно е без Гена да съм сама. Любимият ми бренд. Там, точно там. Сейчас не хочу. Прилетел в Казань, да? Снять, как будто, когда вы выходили. А что не сняла? Что-то разволновалась. Потом вспомнила, когда вы уже идете. Где Маркуша? Маркуш, сядь, она к тебе подойдет. Сядь на... Пошел. Ой, погладь лису. Ой. Вече сме вкъщи и много се радвам, защото полетът по принцип не беше труден, защото през целия полет от Истанбул до Казань Марк спеше. Полетът беше 4 часа 45 минути. Обикновено преди това беше някъде 2 часа 50 минути, 3 часа. И сега толкова дълги полети имаме, заради че трябва да обикаляме отстрани. Кушаешь, да? Кушай. Кушай, потом Лиса придет. Лиса сейчас. Ето е Марк. Наспан, да спеше през целия полет. След това с кола пътувахме от Казань до Чебоксари, също спеше. Моята мама и баща ми ни срещна. Посрещна и след това спеше почти 2 часа и половина, 3 дневната му дрямка. Така че сигурно съм, че днес ще заспи малко по-късно, но е наспан с хубаво настроение, хапнал и мама също е наспана. Марк, иди сюда, покажи где Лиса, как вы играете. Ето е нашата куче тук. Че през цял ден играят сега. Чакаме моята баба и отиваме на разходка. И аз ще продължавам с влога ви тук от Чебоксара, защото знам, че на вас е интересно. Така че да. Ето е нашата стаечка. Моята мама закупи такава мила масичка, която ще расте с детето на Марк, така че тут може да хапва и да играе. Тук е негова кошарка. Играчки. Тук аз ще спя, ще разгъне дивана, ще спя тук. Тук на мен ми подариха цветенца днес, лалетки. Тук играчки на Марк. По принцип навън е хубаво време. И ние сега отиваме на разходка семейна. Нещо говори мърнката. Марк! Игрушки будем събирать в коробочку? И сега сме на детската площадка. Мама. Да. Пристегну тебя? Сейчас пристегну. Деня вече съм на преглед при моят лекар. Ще видя моите зъби, защото аз ги лекувам по принцип само тук
Не знам, така се свикнала. Само лекувам ги на един път на 3-4 години. Но в България ставих си лайнери. Много бях доволна. Много сега проверявам в моите зъби. Някакви такива лекарски чекапи аз правя винаги в моя град. Помагать.